Уважаеми дами и господа, аплодисменти за господин Димитър Мирчев Герджиков. Очакваме го тук на сцената, за да получи своята грамота за съществен принос. Заповядайте. Това DVD също е за вас. Заповядайте. Продължаваме с отличията от журито. Вие получавате лауреатско звание. Заповядайте. Журито ви присъжда и сребърен медал. Ставате балкански вице-шампион. Заповядайте. Получавате препоръка за европейския шампионат по фолклор. Благодарим ви. Отново представители на Хисария тук на сцената. Женска група за автентичен фолклор към Народно читалище Никола Йоколов Царов 1927 вече е готова да ни радва със своите изпълнения. Нейн ръководител е Марияна Вълкова. Кои са песните, които ще звучат? Обичам, мамо, обичам. Стано, станки хубава. Иван си ради говори и вода тече Севдалино, Девделино. Аплодисменти за женската група за автентичен фолклор. Yeah.
Радвахме се на изпълненията на женската група за автентичен фолклор от Хисаря. Тя работи към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1927. Сега очакваме ръководителят на формацията госпожа Марияна Вълкова да получи грамотата за съществен принос. Заповядайте. Лауреатско звание за вас. Това DVD също е за вас. Нека ви го дам, преди да преминем към останалите няколко дипломи. Журито ви присъжда златен медал. Ставате балкански шампион. Получавате и препоръка за световният шампионат по фолклор в Несебър и Слънчев бряг. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, това беше женската група за автентичен фолклор от Хисаря. В следващите минути тук на сцената ще слушаме Зорница Чавкова. Зорница е от град Карлово, Велина Иванова е нейн ръководител, а песните, с които ще ни зарадва младата госпожица, са две: "Припи ми се вода" и "Легнала света неделя".